Европейската комисия начело с Урсула фон дер Лайен представя споразумението за свободна търговия между Европейския съюз и Меркосур като икономическа възможност. Но за земеделците в Европа то поражда сериозни и основателни опасения, които няма как да бъдат игнорирани. За европейските земеделци споразумението с Меркосур ще бъде пореден удар и то във време, в което европейското селско стопанство вече е подложено на огромен натиск, нарастващи разходи, строги екологични правила и увеличен внос. На фона на всичкото това сега рискуваме да бъде добавена и допълнителна тежест, като отворим европейския пазар за огромни обеми селско-стопански продукти, които са произведени по занижени стандарти спрямо тия, на които са подложени европейските фермери. Това е всичко друго, но не е лоялна конкуренция. Земеделците, скотовъдците, пчеларите, рибарите, лозарите и винарите в страните от Меркосур не подлежат на екологичните правила на Съюза, изискванията за хуманно отношение към животните или ограниченията върху пестицидите и методите на производство. Там не са обвързани от зелената сделка, общата селско-стопанска политика или задълженията за устойчивост, които са наложени на европейските производители. И въпреки това, техните продукти ще се конкурират директно с нашите на същия пазар. Споразумението също така игнорира и прякото въздействие върху много чувствителни селско-стопански сектори. Говеждо месо, птици, захар, етанол, зърнени култури, лозаро-винарство. Това не са някакви абстрактни статистики. Това са гръбнака на селското стопанство в цяла Европа. За някои региони това е извора на регионалната идентичност на земеделците. Дори така наречените малки квоти могат да нарушат пазарите, когато цените вече са крехки, а маржовете за печалба са абсолютно ограничени. Казват ни, че предпазните клаузи ще ли да защитят земеделските производители. Да, ама тия предпазни мерки ще действат след като вече са настъпили щети. Те няма да предотвратяват загубите, просто ще ги признават след като доходите на земеделските производители вече ще бъдат застрашени. Най-лошото е, че тия предпазни мерки са ограничени във времето и ще изчезнат напълно след един преходен период. Това не е защита. Това е, както си го казваме ние в България, след дъжд качулка. Съществуват и много сериозни институционални и правни опасения, защото начинът, по който се договаря това споразумение, повдига много въпроси относно прозрачността, демократичния надзор и уважението към националните парламенти. Това временно прилагане, което е одобрено от Съвета на Европейския съюз преди пълното и демократично одобрение от страна на този парламент, много подкопава вече ерозиралото доверие в процеса по вземане на решения в Европейския съюз. Ето защо земеделските производители в цяла Европа, включително и нашите в България, призовават за предпазливост. И за това искането на правно становище от Съда на Европейския съюз не е възпрепятстване, а е показване на отговорност. Аз ще гласувам в подкрепа на това искане и в подкрепа на всяко едно решение по темата Меркосур, което защитава интереса на българските земеделци. Европа се нуждае от търговия, ама търговската политика не трябва да се изгражда на гърба на нейните земеделски производители. Трябва да осигурим равни стандарти, истински предпазни мерки, реални и пълен демократичен контрол, преди да продължаваме напред. Европейското селско стопанство не може да продължава да бъде променливата, чрез която се коригират търговските политики на Европейския съюз. Вие ме изпратихте тук, за да работя в интереса на България и днес и утре аз правя точно това.